Здравейте, Йора! Това е Иван и най-накрая той се появи. Здрасти, папеленца. Как сте? Те, правим нов клип. Ми купиха пак и топка след обувките. Вече отъркани обувки. И на Иван му взеха топката. И както виждате, аз снимам не оператора ни. Зато не се виждам. Пак Иван се вижда. Ама мога и аз да се виждам. И че топката, гледайте го, Иван вече стана крива ръка заради малко покрушение. И те, фен среща е след 2 дни. Фен среща е след 2 дни. Фен среща е след 2 дни. Аз го видях. Значи, ясно. И сега гледайте катерача Иван, дете не може да се качи даже. Качва се с някакво лъже, което скоро мъркучите. Его, той не е базата. Значи, лекова градина, его е тази адреса, после ще ви покажа. Той ще е най-дългия ни клип. Час, два. Аре, Иване, за кой хвърли? Айде сега гони. Аз ще го вземам. Най-добре Но дай въжето, дай го. Дай го, че ми писна. Аре, бе, бутни го, бе, човек. Хвърли го, бе, че не се слиза. Това на вас това ще. Ще ми запим вода, бе. Човек, не съм го вързал. Чакай. Дръжам го, айде. Умникус. Аре, повързай, човек. Чакай. Почакай. Да, бе. Аре, бе, Ваня, ми се скъса ръката. Ми ръката. Горе. Глей го, Иван възползва се от ръката ми, която е другата ръка, с която снимам в момента, ама боли. И той иска и другата, ама заболи, както виждам. Някой да дължи. Не съм късметлията. Не, нашият оператор се появи си бъбри с Его, нашия оператор. медуза. Да. Ще правим клипчета на игри. Ето я. Оператора ни. Не е с розовото, а она е с сивото, голямата. И она е малката, е сестра и не е дето и с розовото, пак казва. С розовата е на гъба, медузата. Горява пълната медуза. Да. Така, само да се далечето и. Ето, гледайте. Гледайте сега горенето му. Гледайте го колко е непохватен. Хвърля. О! Ти зачука, чупене му вика. Аре, бе, Иване, хвания, имаш ръце, нямаш гъс. Да. Его Иван. Има мен. Гледайте го. Запиши се в Орловец, между другото. Правеше на важен. И фен среща. Фен среща след 2 дни. Къде? Тука! Кога? 2 часа. Събота. Аз не мога. 2 часа. Петък си тръгвам. Що? Петък е Четвъртък, ай. Добре, четвъртък, елати. утре. Да, утре по-точно. Да, моля ви. Утре, И се абонирайте преди да дойдете. Значи, ще правим само забавни клипове и големи идиотски. Ще ви присъединим към базата, ще се запознаем. да, но за жалост Иван се тръгва в петък, както чухте преди малко. И значи ти ще утре и на фен среща. Днеска... Ето ги и другите ни играчи от базата. Това е Вики, това е Янито. Когато дойдете да са ви познати. И значи утре Утре от 3 нещо, 3:30. Утре от 4:30. Не, 3:30 заема повече. 3:30. Утре. 3:30. Не можем. Що 5? Що 5? Втора смяна ли си? Да. Той не знае за кому говориш, Варе. Ходиш ли на занимаване? Не. Еми тогава. От тя като свършиш, да. Кога е занимаването? Кога е? Не ходя на занимаване. Кога е? Когато се отидеш, тога се. Не.
3,5. Елате, после сега ще ви покажа адреса след няколко време на фен среща. Кой дойде, ще е късметлията да се запознае с нас. Дойде Иванчо и след няколко дни ще е само аз. Изтървах 5 стинки в дупката. Добро. Аз печелих плакат на Барселона с известния ми играч. Слугата ми ги извади. Да, и друг път си ми куча. Не са. Значи това ще е най-дългият ни епизод. Аз ще го взема. Има още много време докато свърши този епизод. И значи сега ще снимаме постоянно. И аз винаги ще качваме нови интересни клипове. Да знаете, че следващите клипове ще са аз и компа и Иван по скайпа. Да. Защото Иван ще е в София, аз съм си в Габрово. И утре, както разбрахте, днеска е сряда, сигурно сте разбрали, че днеска е сряда, донесоха ни и петъкът. Ако искате пак елате, за да се сбогуваме с Иван. Но да е по-рано, моля ви. От колко часа се тръгваш? Ами аз ще си тръгна към вечерта. Елате възможно най-рано. Значи пак толкова, с 3,5. Да, пак към 3,5 елате. Става ли? Да. Дано. Значи его блока, вижте го. Искам да го видите добре този път. Даже да има плечки някой да не се изпричи да снимаме. Пак ще го кача този клип, не ми пука. Дай на мене. Няма да слагам песни или нещо друго, защото вече ми писна. Значи гледах на Кридио клипове един клип. И значи той не знаеш как да се слои музика. Един му почнал 15 реда само обяснявания. Такова прави преди да качи клипа и нещо се изръз с телефон на Яни май. Да, май на Яни. Моят тя май по-готина, се снимам. С Nokia 311, купете си я. Можете. Да. Ма не, ако се купите онлайн е само 198 лева с доставка, даже мога ви кажа. Его телефона му. Това не ви интересува толкова много. Ти ще е доста дълъг епизод. Слушайте сега. Тук се намираме, това е в Габрово, Люлякова градина, номер 5. Да. Разбрахте ли? Сега ще им покажа адреса след малко. Елате. Малко телефона там да снимам. Дай. Аз ще слеза, Иване. Не, чакай. Аз да сляза да ми. Как ма такова кръкъде. Дай, его пътя, тук слизаме и когато и камо препоръчвам. Аре, тук да. Знаете с базата. Да, и ако искате пак идвайте тук. Аз съм почти всички дни тук. Да. И ако съклати камерата, извинявайте, но ма завля крака, защото бях седнал на него. Его. Ето го адреса. Чакай да ви го доближа. Его. Ето. Улица Люлякова градина. Сега покажи кофите и те са много важен символ. Няма що. Чак кола ги закрива. Да. Ето колите ги запомнете и тях винаги ги има. И вижте сега базата. Да, ето. Сега ви доближа. Да. Ето виждате. И както виждате, място е там, където се намира горе. Някъде ваш. И там ходим, ако искате, елате, ще заведем, ще разведем навсякъде. Да. И сега ма викат и искам да паузирам, но тела ми е толкова зле. Его, един хубав. И сега слушайте. Ние най-вероятно, когато дойдете, ще сме в базата или ще сме там, някъде или тук някъде ще играем. Да. Ако ни няма, звънете ни за... Чакай. Ако ни няма, звънете ни, за да дойдем. Ако не ще добавим и телефонните номера. Да, моя и на Иван. Да. Аз на Иван го имам. Его, собището. Да. Да видите. Значи да стоим и да си казваме. Не. Казвам ви, ако няма, качвайте се. Там горе, най-горе.
Най-отгоре там е Иван, пък Иван ще извика мене. Но ти едва ли запомните къде съм аз. Да, пък... Аз живея над много места. Му вика, значи, тук съм, тук, оня е там, зеления блок, дето едва ли се вижда. Иван май се щупи ключа. Ти, халката. Халката. Държателя? Го, от тия дед ви казахме. Има много хора, много членове в базата и понеже сте ни фенови, ще я повишим. Да, ще... Когато дойдете в базата, тогава ще... Аз имам 2 фена, пък Иван има 1. Да. Пък може да има още, да знам, има 28, 21 видео с гледания на онои клип, където правят трикови. И сега заради вас ще го направя пак. Само... Дръжи и снимай, ма. Я ми дай топката сега. Да, той също може да ви учи на разни готини трикове. Направих ли го? Направих ли го? Направих ли го? Браво! Даник, сюда това беше. Дуде, млъкни. Той клипче ли? Млъкнете! Да. И това видео ще е поне половин час. Да, имам 42 минути памет, ама ако ще е толкова да типа. Да. Ето, сега ще ви разведем около блока.